Здравейте хора, днес ще ви покажа как игра на Майнкрафт. И започваме. Ето е нашата игра. Това е моят сървър. И влизаме. И така влязохме. Да видим къде е нашата къща. И ето е нашата къща. Точно. Това е моята градинка. Това е холици. Сега ще отидем и при входа на къщата. Тук с скалите към покрива. О, не, паднах. Айде бе, къде са? Здрасти! Здравейте, аз съм приятел на Юсин и ето. Пак съм Юсин, но ме викат Инато. Аз съм Мелия, приятелка на Юсин. Това са моите неща. Тук са моите снимки. Тези, които чухте, са моите приятели. Тези имената Юсин, Зюфов, Асан Зюфов и Камелия. И така, чакайте малко, че тук ще спра за малко клипа. И така, продължаваме клипа. Сега ще се направим маничко. Не знам как се казваше. Мостче. Падна. Айде бе! Стига, мани. Аре, диме къщата. Така. Така. Стига. Така, тук. Това стига, бе. Тук са моите дървета, както виждате. Това е моето дърво, аз го посях. И И така. Това е моят брат. Той е много глупав. Така, чакай да си засадиме още няколко неща. Да видим какво ли да си засадим. Айде си вземем лъкът. И ще засадим... Айде това. Ето. Така, това. Ето моят лък. И така продължаваме. Моби. Сега ще отида на покрива. Всъщност на мен е много по-приятно да съм на покрива, защото просто си ми е приятно. Втората дума. Моби. Зен или зен? Зен. И така. Така. Дали беше моми? О, не, паднах. Чао. Се вървят.
Така. И така, това беше всичко от мене. Айде, довиждане. Ако ви е бил приятен клипът, абонирайте се, харесайте го, пишете в коментарите и чао!